Здравейте, приятели и гости на канала ми! Добре дошли в Пирот! Това сръбско градче е много популярно сред българите, защото тук има страхотни пазари, където може да си вземете млечни продукти, меса и още много други неща, с които е известна Сърбия. Също така в този влог ще видите много вкусни неща, така че ви съветвам да го изгледате до край. А преди да започнем с същинската част, ако харесвате видеа за мода, пътувания и козметика, може да се абонирате за канала ми, да сложите един палец нагоре и да натиснете камбанката, за да може, когато кача видео, да знаете първи. И пътуваме като силни и независими жени. Возим мъжете отзад. Пристигнахме късно и веднага след като се настанихме, отидохме да хапнем. Препоръчаха ни ето тази кръчма Ладна вода. Казва, че тя е една от най-вкусните тук. И така, седим и си чакаме храната. Ето така посрещахме първия сняг в Сърбия, без чадъри и без кола. Свалих хълтията от главата си, защото намерихме магазин, в който продават чадъри. И сега ще си вземем чадърчета, ръкавички и отиваме да закусваме. В крайна сметка в проливния дъжд си намерихме една готинка пекарна, взехме си кафенце. И най-интересното е, че когато попитахме за тоалетна, ни казаха за нас да, за вас йог. За бампер супер, не? За бампер. Колко? Нара 240. Още не стигнахме до пазара, а вече сме с първи покупки. Кори за Изкушиха ни с баница. най-добрите кори в Сърбия, казаха, ще ги пробваме. Да, така че се кървата ще прави от нейната Специално топ предизвикателство баница. да видим дали са най-хубавите и ще се връщаме. Здравейте! Как е? Малината е страхотна, сега ще пробваме и кафеината.
всяка крачка ни спират и ни предлагат да опитаме от нещо, така че обяда днес беше на пазара. Какво продаваш? Айвари, жутеници, сладка, сиропи, джемови, туршия. Най-хубави са при мене. Така, добре. Сервитьор Чарли. Сервитьор професионални. Работи в ресторант. Колко грама е? По-малко или по-голямо деца? Вземете с тия буркан и ми дадем на 500 динара. А не я бели череса. Айвари, да. Кое Иван, ела си харесва? От пазарчето ни пратиха в млекарска школа, защото казаха, че там е най-хубавия кашкавал в Пирот. Така че отиваме да проверим. Макар кашкавалът е продаден. И понеже се намръзнахме, се прибрахме в хотела и гледаме забележителностите през брошурите, които са ни оставили. Или се качи да ни вземе, те се поспаха днес, Данката слезе долу при Бобо, защото какво стана, Бели? Колата ни се развали, акумулатор нещо остана и в момента те правят кръгчето долу, да не ги чакаме. Слизаме, отиваме към пазара, защото той работи само до 3, а мама си поръча да й вземем сироп от малинки и отпрашваме. Айде, че изпуснахме пазара. Добро утро, Бобко! Айде! На пазарчето ни казаха, че веднъж годината се провежда фестивал на сушеницата на 25 км от Димитровград и сега потегляме да купуваме сушеница и да гледаме концерт. Здраве! Оказва се, че сме се объркали и не сме отишли на правилното място, но ни насочиха къде всъщност се продава тази така тачена тук сушеница. Честно казвам, искрено се надявам да е някъде на затворено, защото умряхме от студ. За огромно щастие се оказа, че фестивалът е вътре. И ги мъжете избират месата. А ни отстрани пием вино.
Днес е последният ни ден в Пирот. Ние вече си събрахме багажа, чакаме Бобо да ни вземе, за да се разходим малко из града, за да може да видим забележителностите, които вчера не успяхме заради дъжда. Отиваме да се разходим на моста над река Нишава. Тук природата е много красива. Преди да си тръгнем, решихме да хапнем за последно най-вкусните ребра и пилешка супа на канал Варош, където бяхме и вчера. Когато си гладен, избереш да снимаш ребрата в цялостен вид. Качихме се на крепостта Момчилов град, много е величествена. Преди да се тръгнем, отиваме към Димитров град, за да сменим платото, което вчера си купих, защото вечерта не видях, че има жълто, а жълто не харесвам. Така че стискайте палци да ни позволят да си го сменим и да намерим човек, от който го купихме. Това ли? Да. Добре, което кажеш, ме меса. Изпълнихме си мисията, сменихме платото, а имката е много доволна.